Okay, let's go. Истинска криминална хорър история. Убийствата в Хинтеркайфек, Германия, 1922 година. Истинска история, която остава неразгадана и до днес. На малка ферма близо до Мюнхен живееше семейство Грубер. Няколко дни преди трагедията, фермерът Андреас намерил следи в снега, които водели към къщата, но не и навън. Той се обезпокоил, но не намерил натрапник и продължил с живота си. Семейството започнало да чува стъпки на тавана, въпреки че никой не би трябвало да е там. Един от ключовете изчезна без следа. Слугинята си тръгна, казвайки, че къщата е прокълната. Няколко дни по-късно селото забеляза, че семейството не се е появило. Фермата беше тиха, но животните бяха нахранени. Някой се грижеше за тях. Когато съседите влязоха, намериха цялото семейство мъртво в плевнята. Най-страшната част беше нещо друго. Някой е живял в къщата 4 дни след убийството, грижил се е за животните, палил е огньове, дори са се виждали светлини от прозорците през нощта. Полицията никога не намери извършителя, нямаше следи от бягство, нямаше мотив. Нямаше доказателства за това кой е бил в къщата. До днес убийствата в Хинтеркайфек остават една от най-зловещите и необясними мистерии в Европа.